През 2017 година французите показаха в Женева двуместния спортен Alpine A110. Дори при бегал поглед, по-големите от вас със сигурност са забелязали приликата с легендарното купе от 1971, което в Пловдив се сглобяваше под името Булгар Рено Alpine. Да, славно, но от минало време. Миналата година през октомври официално беше представена версия A110R на Alpine, която май ще се окаже последната с конвенционално задвижване. Следващото спортно купе ще бъде електричка. Сигнатурата R в името на модела идва от Радикал. И наистина това е най-екстремната, най-бързата и разбира се най-скъпата версия на купето със средно разположение на двигателя. Който иска да я притежава, ще трябва да приготви поне 105 000 евро. Разликите на A110R с A110S са малко, но много важни. За да се постигнат по-добри динамични показатели при един и същ двигател, са направени промени, целящи снижаване на собствената маса с 34 кг и подобряване на аеродинамиката. В предната броня има нов карбонов спойлер и отвори за въздух с клапи. От карбон са изработени още предния капак, покривът, задния капак, преградата на двигателното отделение, дифузорът и спойлерът, който увеличава притискането на задната част с 29 кг. От същия материал са изработени на крайницата на изпускателната система, която има уникален звук, и новите олекотени 18-цолови джанти, които са с различен дизайн на предната и задната част. По време на движение те имат по-ниско аеродинамично съпротивление и по-добре охлаждат спирачките Brembo с 320 мм дискове. Гумите са полуслик с размери 215 на 40 отпред и 245 на 40 отзад. Спрямо A110S, тук окачването, което отново е на двойни напречни носачи, е снижено с 10 мм, а пружините са по-твърди. Ръчно е възможно снижаване на окачването с още 10 мм. Амортисьорите са адаптивни. Монтирани са и нови стабилизиращи щанги отпред и отзад. Alpine A110R е дълъг 4181 мм, широк 1798 мм и висок 1252 мм. Междуосието е 2420 мм. Диаметърът на завой е 11,4 метра. Резервоара побира 45 литра, собствената маса е едва 1082 кг.
Алфа Ромео направи малки промени на средноразмерния SUV Stelvio и на седана Giulia за 2023 година. И двата модела получиха нови LED адаптивни матрични фарове с 3 елемента в стила на наскоро представения Tonale. Триъгълната радиаторна решетка щит е модифицирана. Леко променени са и отворите за въздух в предната броня. С нов дизайн са и светодиодните стоп светлини, които при Stelvio са под леко затъмнено стъкло с лъскава черна рамка, а при Giulia са под прозрачно стъкло. Съвсем семпла промяна има и в двуцветните джанти с по 5 отвора. Към всичко изброено трябва да добавим нова матова боя Moon Grey и черни акценти в радиаторната решетка, отворите за въздух, корпусите на огледалата, на крайниците на изпускателната система и на дифузора. Промените в салоните на Stelvio и Giulia са още по-скромни. Монтирано е познатото от Tonale дигитално табло с размер 12,3 инча, което предлага 3 различни оформления – Evolved – разширено, Relax – спокойно и Heritage – наследство. Последното черпи вдъхновение от моделите на Алфа Ромео от 60-те и 70-те години на миналия век, включвайки обърнати числа с ретрошрифт в края на скоростомера. И двата модела се предлагат в базови версии Super, по-комфортните Sprint, спортните TI и луксозните Veloci и най-новата Competizione. Тя е базирана на Veloci и може да се поръча всеки двигател. Отличителните белези са матово сив цвят Moonlight, червени спирачни супорти, 21-цолови джанти, аудиосистема Harman Kardon, специални емблеми върху подглавниците и тапецирани с кожа, ушита с червени видими шелове табло и седалки. Промени в задвижването не са правени. Giulia отново има 4-цилиндров бензинов двигател с турбокомпресор с максимална мощност 276 конски сили, куплиран с 8-степенна автоматична трансмисия ZF и задвижване на задния мост. Освен със същия бензинов двигател, Stelvio се предлага и с 4-цилиндров модерен дизел с максимална мощност 208 конски сили. И тук скоростната кутия е 8-степенна автоматична от ZF, но задвижването е на 4-те колела, като на задния мост има диференциал с ограничено приплъзване Q2. Част от снижаването на теглото е и замяната на класическите седалки с спортни карбонови сабелт тип корито с 6-точкови предпазни колани и тапицерия от микрофибър. В тапицериите на вратите няма подлакътници, а дръжките са заменени с кожени ленти. На тунела между двете седалки има алуминиева табелка с поредния номер на автомобила. В менюто на борд компютъра се е появила и възможност за показване на телеметрията. Водачът има избор от няколко режима на движение и възможност за пълно изключване на тракшн контрола и системата за стабилност.
Задвижването на Alpine A110R става от познатия 4-цилиндров 1,8 литров бензинов двигател с максимална мощност 300 конски сили. Максималният въртящ момент от 340 Нм е наличен от 2400 до 6000 оборота в минута. Скоростната кутия е 7-степенна роботизирана с два мокри съединителя. Въртящия момент се подава към задния мост. По-ниското тегло и по-добрата аеродинамика се отплащат с ускоряване от 0 до 100 за 3,9 секунди и максимална скорост 285 км в час. През февруари миналата година британската компания Morgan Motor Company представи официално нов триколесен модел, наречен Super 3. Той наследи произвежданият от 2011 до 2021 година Three-Wheeler, който беше спрямо производство поради невъзможността неговия двуцилиндров мотоциклетен V-Twin двигател на американската компания S&S Cycle да покрива новите изисквания за отработени газове. Morgan Super 3 има не само нов 1,5 литров двигател от Ford, но и нова алуминиева рама, вместо до сега използваната дървена. Триколесното превозно средство е дълго 3581 мм, широко 1840 мм, високо 1132 мм и има междуоси 2533 мм. Резервуара побира 52 литра, а собствената маса е 625 кг. Предните 20-солови джанти са създадени специално за Super 3, а върху тях са монтирани мотоциклетни гуми Avon Speedmaster. Предното окачване отново е независимо на двойни напречни носачи. Кормилната уредба е тип зъбна рейка без усилвател. Спирачките са дискови, като предните са вентилирани. Преместването на двигателя зад предния мост е подобрило разпределението на масите и е довело до по-добри управляемост и стабилност. Местата в салона са две. Седалките са тапецирани с винил, кожа или специална непромокаема тъкан. Апликациите са от полиран метал. За пръв път воланът може да се регулира по височина и дълбочина. Възела с педалите също може да бъде регулиран. Кокпитът е спартански. В крак с времето таблото се уреди дигитално. Стартирането и загасването на двигателя става от бутон. Има два USB извода за зареждане на мобилни устройства
и специален отоплител за краката на пътуващите. Като опция може да се поръчат над 200 различни приспособления, като държачи за телефони, поставки за чаши, специални кожени чанти и други. Багажът може да бъде закрепен на специални места отстрани или отзад. Задвижването на Morgan Super 3 става от 3-цилиндров 1,5 литров атмосферен двигател Ford Dragon с максимална мощност 118 конски сили. Максималният въртящ момент е 150 Нм. Скоростната кутия е 5-степенна механична от Mazda MX-5. Въртящия момент се предава към колелото на задния мост с помощта на назъбен ремък. Триколката се ускорява от 0 до 100 за 7 секунди и достига максимална скорост 209 км в час. Средният разход на гориво е 7 на 100. През 2020 година английският производител на мотоциклети Triumph и William Advanced Engineering започнаха разработка на иновативна платформа за мотоциклети. По-късно към тях се присъединиха Integral Powertrain Limited и WMG. След многократни изпитания, през лятото миналата година официално беше представен моделът Triumph TI1, задвижван от електромотор. Дизайнът на мотоциклета, както и обърнатата вилка Олинс и спирачките Brembo B50 са идентични с тези при конвенционалния Speed Triple 1200 RS. Тяговият електромотор тежи едва 10 кг и има номинална мощност 107 конски сили. При върхово натоварване може да се разчита и на 174 конски сили. Захранването му става от 360 волтов акумулатор с капацитет 15,4 кВт. Времето за зареждане от 0 до 80% е едва 20 минути, а автономията при 100% заряд е 161 км. При това Triumph TI1 се ускорява от 0 до 100 за 3,6 секунди, а за достигане от място до максималната скорост от 160 км в час, ограничена по електронен път, са нужни 6,2 секунди. И въпреки, че не се предвижда серийно производство, се очаква именно TI1 да проправи пътя на бъдещите мотоциклети с електрическо задвижване, защото при характеристики присъщи за модел с двигател поне 1000 кубика, той тежи едва 220 кг и има габарити на 600 кубиков модел.
With every new day, I find a new way to be myself. Били ли сте привлечени от нещо без да знаете защо? Може би това имаме предвид, когато казваме, че нещо ни докосва. Открийте новия Peugeot 408 с дизайн, който съблазнява не само погледа. Привличане и страст от всеки ъгъл, които дълбоко и силно завладяват сърцето. Неустоимият Peugeot 408. Told me, she said, son, don't live in a place where love won't grow. It's hard on a woman to love her man when he can't reach his destiny. And that's why I gotta move on. I gotta move on. Новият T-Roc. Роден уверен. Volkswagen. Come with me and you'll be in a world of pure imagination. What we'll see will defy explanation. Новото Рено Острал. Запиши се за тест драйв сега.